епизод на Нинджаго. Епизод 1. Големо се заваща. Отиваме да вземем трансгенерация. Ама той котява тук. Какво ще бъде? Ще взема лъжето, което е изкупано, ще освободя мала. Сега трябва да вземем чукинките, който е изкупано от старския кристал. Отивам пеничите. Отивам да вземаме чукинките някой с него. Да. Ще се свия маската. Отивам. След меча. Дай ми меча, няма байто. Библиотеката. Искам напизувам. Айде, мама татка, ела. Съм свободен. Защо ме спаси? Айде на победителниците. Добре. Отдъхвам. Айде. Ja.